днешната пресконференция, комуникада да наречем, искам да дадам малко повече внимание на водния циклон община Черен бряг, тъй като, както съм имал възможност нееднократно да заявявам, основният проблем пред общината в следващите 4 години ще бъдат евентуалните санкции и финансови плащания по водния цикъл. Като говоря водния цикъл, тук включвам и пречиствателната станция и линейната част. Говоря цялото на проекта. Предполагам, многократно сте отразявали този европейски проект, най-големия за град Черен бряг до момента. Видно всички документи, които наследихме, проблемите там са различни и много сериозни. Ще започна с добрите новини, които успяхме да реализираме, въпреки краткото време, от месец и половина. Добрите новини са, че успяхме да направим така, че Държавната комисия да заседава и да въведе в експлоатация и да даде АК-16 и да въведе в нормална експлоатация целия воден цикъл. Това е добрата новина. Тоест, успяхме преди нова година, предполагам най-късно, че това е окончателният срок за завършване на проекта и за неговото финансиране, тъй като това е от първия финансов период за финансиране от Европейския съюз и след дата 31 декември тази година не могат да се правят забавени плащания от първия период на финансиране. Направил съм копия, дал съм копия от АК-16 и разрешителното за въведене в експлоатация. Това е добрата новина. Това дава възможност на общината да отчете цялостно проекта преди 31 декември и да се надяваме, че управляващия орган и Европейската комисия ще ни възстанови средствата, които са вложени. До тук са добрите новини. Лошите новини са, че още от 2014 година на общината има наложена 10% санкция върху всички плащания по водния цикъл, което за целия проект значи около 1 800 000 лева. Тези пари реално са удържани от общината и ще бъдат удържани и от последващите плащания. И лично да казвам, че 1 800 000 лева за общинския бюджет е непосилна сума, ако ще трябва ние да я покриваме с пари от бюджета. На 15 декември беше първото дело в Великотърновския административен съд, тъй като ние вече сме в съдебна фаза, оспорвайки 10% санкция. Ясно, че няма как да коментирам какъв ще бъде изхода от съдебния спор. Но така или иначе, в момента общината има наложена санкция от 1 800 000 лева, както казах, данъчна основа върху всички плащания, които са направени по водния цикъл. И перспективата там е неясна. Позволявам си да кажа моето мнение, че както наложената 10% санкция, така и всички неудачи с закъснението в проекта и с неговото реализиране са резултат от изключителното некомпетентно управление на проекта. Повтарям го, това е мое мнение, ангажирам се с него. Проектът по водния цикъл е управляван изключително некомпетентно. Въпреки, че е имало фирма, която да оказва техническа помощ на екипа, който управлява проекта, въпреки надзорната фирма, въпреки сключените договори с двамата главни изпълнители, знаете, че по принцип проектът беше разделен на пречиствателна станция на линейна част, въпреки всички тези налични документи, пропуските в управлението на проекта са изключително фрапиращи. Даже се е стигнало там, че фирмата, която е оказвала техническа помощ в управлението на проекта и имало сключен такъв проект, нейният договор приключва преди окончателното приключване на основния проект. Не само приключва в октомври месец, дал съм ви документи по този въпрос, получава си окончателното плащане преди основния проект да бъде завършен, което, така по мое скромно мнение,
е уникален опит в практиката за управлението на проекти по европейско финансиране. Аз поне до сега не съм се запознал с друг случай, когато този, който трябва да управлява проекти и да го доведе до успешен край, се взима парите и се заминава, а проектът остава. Приложил съм и такива документи, практики, които съм ми дал, видно от тези документи, кога е направено окончателното плащане в октомври месец. Няма да коментирам какво е наложило това бързане. Едва ли това е свързано с успешното приключване на проекта. Толкова за водния цикъл, ако има други въпроси по него, ще отговоря след това. Вторият въпрос, който искам да маркирам, който също е свързан с реализирането на друг европейски проект, а това е проект на защитените жилища, който беше реализиран, отчетен и въведен в нормална дейност. Предполагам, знаете, че двете защитени жилища, т.е. едното от настаняване от семейни тип, а другото защитено жилище, и двете функционират. Нали, там и на двете места, въпреки проблемите, успяваме по някакъв начин да се справяме с изискванията, които поставят тези два обекта, но предоставил съм едно решение на втора инстанция на административния съд, от което е видно, че общината вече е осъдена на втора инстанция да заплати 50 000 лева обезщетение на фирмата, която е изпълнявала проекта за защитените жилища. И видно от решението на съда, тези 50 000 лева са само първата стъпка към цялостната сума, която е предявена от фирмата, примерно 155 000 и няколко лева. По всяка вероятност, общината ще се наложи да плаща тия 155 000 лева на устойка към фирмата изпълнител. Казвам по всяка вероятност, тъй като ние, разбира се, ще жалим решението на последна инстанция, но то е потвърдено на две инстанции. Явно и този проект с европейско финансиране не се управлява както трябва. Видно от решението на съда. Пак казах, аз няма да коментирам конкретика, но това са фактите. За съжаление, на общината ще се наложи да плаща за изключително некомпетентно и непрофесионално управление на европейските пари. Нещо, което аз многократно съм заявявал, че да направиш проекта и да го защитиш е по-лесната част. Най-важната част е да направиш така, че реализирайки проекта, да получиш 100% от сумата от европейския финансиращ орган, която е защитена с проекта. За съжаление, хората преди нас, които са управлявали тези проекти, не са се справили с това си задължение. Толкова от мен, заповядайте с въпроси. Да. Понеже темата на брифинга беше така обявена, че ще разговаряме за вашите виждания за бъдещото развитие на общината, кажете какви ще бъдат приоритетите ви в следващите няколко години и най-важните от тях. Моите приоритети са ясни, както многократно съм го заявил и както по време на кампанията писмено го заявих. Имам 10 приоритета, които смятам, че те са най-важните и смятам да предприемем всички необходими действия да ги изпълним. Няма да ги повтарям, но и всички. Разбира се, ще се опитаме да ги изпълним приоритетно с европейски средства. Аз също смятам, че най-сериозният проблем, след като, пак казах, вече приключихме проекта по водния цикъл, поне на ниво 16, е въведен в експлоатация. Другия, втория проект, така както съм ги изборил, е възстановяване уличната настилка и нормалната проходимост на улиците на Черен бряг. Оттам и след всичко друго, което съм казал, екипа, който работи по европейското финансиране, вече е на лице. Работи се по това, което в момента е отворено като финансиране. Кажем малко да открепна няколко проекта по трансгранично сътрудничество, предстоящите проекти по енергийна ефективност,
това, което е заложено в интегрирания план за развитие на Червен бряг. И разбира се, очакваме през следващата година първото откриване на финансирането по селските райони, където нашите населени места без Червен бряг и без Коняри имаме възможност да участваме. Така че най-общо казано е това, предстои много силна работа. Всички знаете, че един сериозен проект, свързан с инфраструктурата, отнема минимум една година за подготовка, за внасяне и за защита. И пък по по-малките възможности ще се опитваме да привличаме средства. Разбира се, и всичко възможно, свързано с инвестиции на територията на общината, с външни, местни и български фирми, които проявяват интерес за откриване на работни места и за инвестиции в тази област. За зимата готова ли община Червен бряг? Община Червен бряг по стара традиция е готова за зимата и по стара традиция зимата ще ни изненада, но сериозно казано, договора с фирма Aston Service, която ще бъде основната почистваща и обезсъщаваща фирма през зимата, е сключен. Разчетите са направени, проверката на техниката също. Това, което зависи от кметовете на населени места, те също има сключени договори. Вече имаме контакти с представителя на областна агенция пътна инфраструктура, който ще отговаря за републиканската пътна мрежа. Така че се надяваме в рамките на това, което смятаме за нормално, че сме подготвени. Местата, където събират отпадни води, канализации и така нататък, почистени ли са за зимата, готови ли са? Има обрасни места с храсти и с растителности. Бяхме свидетели на наводнения. Това нещо дали е предвидено към зимния период или остава за по-късен етап? Така им да се надяваме, че зимата все пак няма да бъде от двата полюса, в смисъл бързо топя с сняг и сериозни наводнения. Казвам го шеговито, ясно, че на пролета ще ги има тези неща. В рамките на възможностите смятам, че сме готови. Знаците, където има по пътищата в общината, дали има места, където знаците не се виждат, това дали е проверено? Мисля, общината, ако има някакви дейности за извършване в този ред на мисии относно знаковото стопанство. Значи, без да мина подробности, предстоят сериозни промени в тази посока. Не случайно, предполагам, че знаете тези, които сте се запознали с новата структура, в нея е отделено специално място, в нова дирекция, която ще се занимава и с регулирането на конфликтните точки, знаци и всичко свързано с така наречената транспортна схема и транспортна инфраструктура. Определено смятам, че транспортната инфраструктура на територията на общината е в незадоволително състояние. Определено смятам, че трябва да се предприемат и да се използват съвременните възможности за маркиране, за обозначаване и то не само със знаци. Така че тази посока те първа предстои нещо много по-сериозно, нека да функционира новата дирекция, която, така да се каже, вече можем да я формираме, тъй като структурата беше гласувана на общинска сесия, периода за евентуално обжалване премина, за сега няма обжалване, така че на следващите брифинги ще мога да кажа по-конкретно с какво ще се занимава и новата дирекция и в тази посока. Както закрадна последния въпрос, така е модерно се казва, ако имате. Ами да ви благодаря за участието. Както казах, брифинг ще бъде регулярен. Даниела Стефанова ще ви уведомява. Предполагам, че ще бъде във втората половина на всеки месец, тъй като ще искам да коментирам и някои въпроси, които ще се гледат на сесиите, за да можем да ги коментираме предварително. Така че ще бъдете уведомявани своевременно за регулярните брифинги, които предстоят. Благодаря още веднъж за участието.